Следващия ми гост, също като Кристо, пристига отвъд океана. Само, че е бял като платно и е в музикалния бизнес. Аплодисменти за Алек Сандър. Silent, I know you, you want me to be silent. But do you know how I've always wanted to reveal you? When I am looking at you, secretly my baby. I'm staring at you, girl, cause you are divine. I'm looking at you, but I know you'll never. Беше Алек Сандър. Алек, заповядай, ела при нас. Благодаря ти, че си в нашето шоу. Здрасти. Здрасти. Ние с теб запознахме на един купон. Не знам дали помниш. Запознахме с един много готин купон, да. Да, на един, на един частен купон, където, да, ние запознахме с тебе. Котката беше очарована, много ѝ хареса там. О, здраве, аз не можа да позная. Да, толкова... защото не си виждал без уши. Да, да. Да. Аз така веднъж не можа да позная без опашка. Слъжи начин, тя го има този проблем, това е житейски проблем, стар на котката. Шеки много те хареса, каза, че страшно пеше. Шеки е заклет рокаджия. И той... Благодаря ти. Той рядко харесва нещо различно от този отбор, но щом те харесва тебе, значи си му направил впечатление. Аз понеже не съм много сигурен как да те представя. Кажи ни с две думи. Кой си, къде си, къде си роден, къде живееш, какво правиш и така нататък. Александър просто. Името ми е до сега на английски, се го произнесе. Ти си роден в България. Понеже живея в Америка, в Ню Йорк. Роден съм в България, израснал съм в Германия и от 3 години живея в Ню Йорк. Да, в Берлин съм живял, в Париж колко съм живял. Години? В Куба си живял? Моля? Живял ли си в Куба?
В Куба също съм живял. Тогава съм бил на една годинка, бил съм много малък и не си спомням нищо. И аз така бях в Шумен на време. Добре, кажи с какво занимаваш? Предимно с музика. С музика, да. До сега правих много аранжименти. Аз от 5 години се занимавам някъде с аранжименти. Ти колко си в Нью-Йорк първо? От колко години си в Нью-Йорк? В Нью-Йорк съм от 3 години. Така. От тогава ли започваш да занимаваш се? Моля? От тогава ли започваш да занимаваш се? От преди това в Берлин, когато отидох първо, преди 5 години отидох в Берлин. И там, водичка пиеш ли? Благодаря. Искаш ли нещо друго? Водичка. Ние имаме бар тук. Еми, после след ефира. След това. Ще направим тук парти с Кристал. Добре. Cheers! Cheers! Преди 5 години се преместих в Берлин и там започнах да правя музика за Music, с различни изпълнители. И след това вече в Америка, когато отидох там, за много по-такива интернационални изпълнители правих музика. Също за французи, за австралийци. Как правиш? Ти композираш музика, какво си друго? Диджействаш и пееш? Да, то е общо. То е много общо. В смисъл, ти като занимаваш музика, като можеш да пееш, също можеш да диджействаш. Аз повечето продуценти, които познавам в Нью-Йорк, те нямат никакъв проблем да пускат. Така ли, бе? Тебе, кое ти е основното? Музиката. Музиката е в центъра на всичко. Ясно, ма пишеш музика и изпълняваш ли сам? Ти ми пусна, това си да запознахме на телефона, ми пусна нещо от едно парти в Нью-Йорк. Ти донесъл ли си от това видео? Може да пусна нещо? Да, ами аз ви казвам, аз открих един фестивал в Нью-Йорк, Нью-Йорк Мюзик Фестивал. Ти преди малко каза, че шоуто не било Хелоуин. Днеска мисля, че ще бъде Хелоуин шоуто, понеже в Нью-Йорк, вие като видите кадрите, ще видите какви са хората, с какви костюми са нормалните партита. Това беше един фестивал нормален, който не е по темата на Хелоуин. И на сцената, тогава на мен организатора ми каза, давам ти сцената, давам ти 30 минути, можеш да си правиш каквото си искаш. И това е най-готиното, което някой може да каже. Аз така казвам на всички хора в шоуто, те се да ги гледат само. Аз поканих моите приятели от Нью-Йорк, от Nightlife, перформери, също една българка, Евгения Радилова. Така ли? От Нью-Йорк ли е тя? Да, тя живее в Нью-Йорк и перформва много яко. И на сцената направихме просто едно такова импровизирано, готино, костюмно, светлинно, аудиовизуално шоу. Супер яко. Има ли много българи там? Има сигурно. Аз като цяло не общувам много с... не познавам много българи. Прио, ти беше чувал за нашето предаване някога? Или не? Да. Аз следя шоу-бизнеса като цяло. Въпреки, че живея там, следя какво излиза в България, какви са новите шоута, какви са новите музики, песни, тенденции. Аз сега уикенда бях в Штатите. И... Защо пляскате ви, хора? Нищо хубаво, аз много ще... Те на тези ти плеск. Аз бях в Штатите този уикенд и забелязах там, срещнах, примерно на Каролина на Аерогарата му срещна едно семейство българи и казаха, ние много харесваме, нали, предаването, това на това, викам, къде го гледате вие? Оказва се, че в Штатите нас ни гледат по сателитен канал България, ага, който в България го излъчва от 3 часа през нощта, ага, а в Америка сме прайм тайм матч. Значи, дай си, приятели, в Штатите си излъчваме точно в 8 вечерта. Това между другото и вече все повече хора гледат телевизия онлайн. Да, знам. Пускат по телевизията какво се предаването и после си го гледат онлайн. Сега ние ще видим това видео, което ти си внесъл от Нью-Йорк. Ти правиш сериозно шоу. Дами и господа, през лятото Алек Сандър имаше честта да открие един от най-важните музикални фестивали в Нью-Йорк, за който преди малко говорихме. Вижте как публиката в Уебстър Хол се радва на следващото видео.
Нойзи, само ви кажа, защото аз съм, оказа, че аз съм римски император. И като кажа така, нали, одобрявам правя така, като не одобрявам правя така. Ама не така и така, така и така. Знаете. Yeah. Смейте се, това беше смешка. Е, така си да не разбрам. Ти така ли си в Нью-Йорк? Не, в Нью-Йорк всичко е супер. Искам да питам, ти си първият българин поканен да участва в този фестивал. Как попадна там? Кой те викна? Някой? Как те забелязах? Случайно. Срещнах се с основателя на този фестивал, случайно, на едно парти на дизайнерката Патриша Филд. По същия начин, по който срещахме с тези. Както не срещахме, да. И аз просто тогава му дадим диск. Трябва да ходим по партите повече. Трябва. Уважаеми зрители, трябва. Ходете често на парти, защото никой не знае какво се случи там. И какво ти срещам на парти? Дадох му диск, аз не знаех той кой, просто му дадох диск, понеже той беше музикант, но не казах какво се занимава. Да. И две седмици по-късно получавам имейл, че те ще видят това, което прави и искат аз да открия шоуто, да открия фестивал New York Music Festival, което се оказа нещо много, много мащабно, тъй като заедно с този фестивал аз открих и New Music Seminar. Това е семинар, в който от цял свят пристигат музиканти и плащат по $500, за да могат да са част от този форум, да разбират какви са новите тенденции в музиката и така нататък. Това са положителни и хубави неща, които си случили. Да. Сега моля да фрасна веднъж с един такъв гаден въпрос. Фраска, разбрах, че си продуцирал, си правил си някакви ремикси на чалга песни и си работиш чалга изпълнителки. Да ми кажеш защо? Ами в момента подготвяме двете с една певица да си слава. Тя, хората, които не знаят, които като чуят името Ростислав и мразят чалгата, те не знаят сигурно, че тя отдавна, вече от няколко години, прави поп-музика на английски, поп-парчета под псевдонима Дес. Това е нещо съвсем различно от чалгата. И направим едно парче. Ти познаваш ли лично? Да. Кажи, че няма да се получи. Моля? Няма да стане това. Ще стане. Ще видиш. Ще видиш правилно в Нью-Йорк. Много различно е. Ако искаш да покани пак след половин година, да видиме. Само ще кажа, че аз, ако Деси Слава пробие в Нью-Йорк, в музикалния бизнес, аз ще спра да водя шоу, ще се махна от такат и ще отида да пъста говедата в Тампа, Флорида. Да. Защо може някой като пси, например, като псай, кореец, да пробие? Той също не е типичен. А Деси Слава като пее на английски, тя е много... Типична, ама... Типиката ти не е точно подходяща за Нью-Йорк. Така, чува ли си песента, видал ли си клипа? Айде да говориш след това, ако искаш. Не искам да гледам. Ще ти хареса. Добре. На мене ли? Да. Мене не. Слава ми хареса, ама не да пее. Да питаме Кристал, тя като човек от страни, който не знае поп-фолка и поп какво са, като изгледне песента да питаме за мнение. Окей, ще питаме Кристал. Кристал, I'll explain later. Yeah. I'll explain too. But you have another work to do. Alright. Unfortunately. He's going to manipulate you. He's going to try to manipulate you. You're going to trust me. No, I'm not. No. But if you know, if you're not going to be on my side, I'm going to fucking fire you. Oh, okay. No, I'm kidding. That's a joke. Don't worry about it. But all this shit's going to be out of the show because we're cursing a lot. So. Or it will be, I don't know. Добре, давай сега, като певец искаш да се реализираш или... като диджей или като какъв? Вече като певец. Аз продължавам да правя песни. Благодаря. Благодаря. Продължавам да правя песни с различни изпълнители. Например, Йозмите, корено различно това, което съм аз. Той е кореец, корейка, дори на сцената е жена. Деси Слава също е това, което прави различно това, което аз правя. С всеки изпълнител, с който се срещам, аз научавам и се, и се инспирирам и се получават нови неща. Аз ще продължавам да правя песни за други хора, но вече искам им. В момента работи върху солов албум, който ще излезе до година. За България ли действаш повече или за Америка? Повече за чужбина. Тоест, винаги ще се връщам в България. Аз съм си българин и винаги ще се връщам, но в чужбина в момента се запознах с много, много готини хора и много важни хора на този фестивала. Например, продуцентите Уайклиф Жон, Бенни Бланко, който продуцира за имена като Кейти Пери, Бритни Спирс. И... Това ми напомня, че ти имаш собствен лейбъл вече, да. Създаден. Какво ще правиш с него? Как смяташ да го развиваш? Той ще се развива. Аз го направих заедно с Джонатан Вюрмелинг. Ами чрез него реализираме много песни, много продукции. Имаш ли артисти други освен себе си в лейбъл? Йозмите към лейбъла. Това също има лейбъл, американски лейбъл. Хърбан Рекърс, много добър. Йозмите обаче към лейбъла. Обаче ти си артист е хат. Йозмите към лейбъл за Германия. Оскар Лой, например, това е друг изпълнител, той също е в лейбъла. Той е, представя Германия на Евровизия преди 3 години, преди да спечели Лена.
А той също е в Spirit Sound Records. За него, аз на него му направих целият албум, аз бях музикален продуцент на последния албум, супер, който сега ще бъде издаван наново в Америка. Това е доверие гласуване от теб, значи това е хубаво нещо. Да. Кажи ми сега за Прио Кристал, къде да е заведена в България? Ти живееш в Нью-Йорк, живея си тук. Къде ще направим най-голямо впечатление? Какво, къде да искаме да извадим някаква реакция от нея? Къде трябва да накараме? Ти си го каза вече в началото, ти не, харесваш чалгата, обаче днес сигурно там ще бъде много интересно. Примерно нощния живот в Нью-Йорк и ти го познаваш, ти живееш там и нощния живот в България. Дали ще изненадаме с нощния живот? Според мен не. Но и също ли е въпрос? Не, нощния живот в Нью-Йорк е нещо съвсем различно, отколкото нощния живот в България. Там ти може. Аз съм бил на купони, където човек може да се облече, както вие сега сте облечени с костюмите, може да се облечеш като хот дог и отиваш там и яко и се кефиш. Никой не опука какъв си, как си облечен. Да. Тук според мен никой не се облича като хот дог. Хората те гледат. Малко е странно, да. Може би тук трябва да се обличаме като дюдър. Ще като каза като дюдър да се обличаме. И хората ще гледат така, типа кой са. Кажи ни, т.е. не се занимават еднакво хората в Нью-Йорк и в София. Не, не, за жалост. Да. Но и тук се развиваме готино. Така сме се развили, че направо ще настинем. Да ти кажа. Какво ще правиш до края на годината? Ами връщам се в Нью-Йорк. Да? И продължавам там да работя върху албума си. Да. Яко. Супер. Добре, ние си стоиме в България и ще изкъсаме календара. Ние имаме такава традиция, защото си гледаш предаването, значи знаеш. Сега Тонто ще засвири котшкия марш. Се събуди, естествено, да. Good morning! Кой ще скъса календара? Кой? Я, дедо ти поп! Я, котка, я, дядо поп, виж тук. Супер, скъсах ми календара. Скъсаме всичко. Сега само ви кажа. Господин Хадат, как си, приятелю? Ти като какво си облечен, искам да знам. Ти знаеш как си облечен? Ти си облечен като фен на Депеш Мод, според мен. Това от вчера. Според мен, нали знаеш, в Германия, като отидеш, примерно, аз съм бил там в един малък замък, Сансуси, и примерно там ти дадат крафиол. И ти като не щеш крафиол да ядеш, крафиола, като не щеш го изядеш, и те на другия ден ти го изпъжват за гарнитура. Да. Ако пак не го изядеш, те ти го сварят на супа, така че докато не си изядеш карфиола. Ние сме така в наше предаване с аутфита, с дрехите. Това е остатък от предаването за Depeche Mode. И ти си фен на Depeche Mode на Хелуин. Чай да разгледаме. Дай разгледаме костюмите. Ваня, я кажи сега каква си. Я напри пирует сега. Ти пепелюда ли си? Ти си пипируда. Ваня, дами и господа, е облечена като участник в реалити шоу. Като, да, като пипируда. Ангелче ли? Със златни крилца ли си? Па ти си ангелче и без ти крилца. Добре. Тоня, какъв е затворник? Тонто е затворник. Съни, ти не свижен ли си муша? Предложим, да. Така, Звезди е дядо поп. Не. Метал-проповедник. А той, Звезди е метал-проповедник, дами господа. А Велина, сестро, ти кова си точно, знаеш? Котката дойде да напише нещо. Така, имаме сестра. Сестра Комар. Сирена, ти какво си? Сирена е фен на Локомотив София, дай господа. И тя е металистка, защото има череп, който виси на врата. Добре, Роси, ти какво си? Я да видим. Роси, ти си, според мен ти си облечен като секси барманка. Окей, okay, Кристал, do you wanna sing? Do I want to sing? Just a little bit. But I don't sound that good. Do you want to? I don't sound good. Okay. Sound bad then. Yeah. Добре, ами... Алек, ти ще спеш, аз ще пече да ударим край на това предаване. Да. Добре, само да кажа... Ай, отиди на сцената. Получи се едно много интересно предаване. Халоуинско. Сега с маските танцуваме. Скъпи приятели, това беше всичко от нас за тази вечер. Аделина, я чакай, стой. Ти каква си сега? Сервитьорка ли си? Каква си? Непорочна. Ти? Оле, ти я спая някой друг. Извинявай. Okay. Yeah.
А, така. Добре, котка, другия път го направи с захарен памук това също. Това беше всичко от нас за тази вечер. Бързам да ви напомня, че ще можете да ни гледате отново утре от 23 часа. По БНТ 1 от 20 часа в прайм тайм, ако сте в източния бряг, по БНТ World ще може да ни гледате. Ако сте на западния бряг, може да ни гледате в 5 след обяд. Ако сте в, примерно, аз не знам къде, може да гледате онлайн, може да ни гледате на живо, може да ни гледате на запис. До тогава обаче помнете, че в България никога няма да има правила, защото я няма критичната минимална маса от хора, която да ги се спазват. Ти им също така. Колко мъдро. Чао и нека дясната идея бъде с вас, ако не лявата ръка. Както иде, лека нощ. Thank you.